Срещнахме се с представител на Кухни Диалог, студио с над 30 години опит в проектирането и изработката на кухни, което има представителства в София, Пловдив, Бургас и Добрич. Още с първите думи стана ясно. Тук кухнята не е просто мебел, а начин на живот. Ние правим красиви, функционални и практични кухни. Това е нашата философия, споделиха от екипа. Съответно, подходът им е изцяло ориентиран към клиента и неговите навици. Попитахме какъв съвет биха дали на хората, които тепърва планират новата си кухня и обмислят уреди на НЕФ. Отговорът дойде мигновено. Започнете с себе си. Как готвите, за колко хора, колко често. Помислете кое ви носи удоволствие и улеснява ежедневието. Ако изберете НЕФ, работете с дизайнер, който познава добре марката, както правим ние. Така уредите ще се впишат не само визуално, но и функционално. Разговорът премина към това как уредите на НЕФ влияят върху концепцията на кухнята. От Кухни Диалог разкриват, че подходът им винаги започва с въпроса как ще се използва кухнята. Дали за семейни вечери, ежедневно готвене или кулинарни експерименти. НЕФ задава тон. Стилът и функционалността вървят ръка за ръка. Фурната с Slide and Hide, например, не е просто ефектна. Тя е удобна, безопасна и идеална за динамични кухни. Флекс индукционният плот и елегантният аспиратор се вписват перфектно в отворени пространства. Най-много ги впечатлява вниманието към детайла. В НЕФ всяка линия има смисъл. Естетиката следва функцията. Сред любимите функции категорично се открояват Slide and Hide вратата и Downdraft аспираторът. Дискретен и мощен, идеален за модерни отворени интериори. Екипът споделя, че много често чуват как не съм знаел за това по-рано, особено при фурната с Slide and Hide. А впечатлението от вградения в плота аспиратор, това е истински вау момент. Хората не очакват такава мощност от нещо толкова дискретно. Когато стигаме до темата за стила, разговорът се насочва към визуалната роля на уредите. НЕФ често задава визуалния тон с графитени или черни стъклени повърхности, които се комбинират чудесно с дърво, камък или матови елементи. А Flex Design линията позволява още по-голяма персонализация, не само по цвят, но и по акценти, което е от ключово значение за създаването на индивидуални проекти. От Кухни Диалог са категорични. Когато кухнята е за активно готвене, не може да разчитаме само на визията. Тогава приоритет са ергономията, лесният достъп, логиката на движение. Точно тук НЕФ блести. Уредите са не само интуитивни, но и адаптивни към начина на живот на клиента. В края на разговора обсъдихме и ролята на кухненските уреди в създаването на споделени пространства. Когато кухнята е отворена към трапезарията или хола, уредите трябва да се държат като част от интериора. Тихи, стилни, елегантни. Тук НЕФ наистина изпъква. Те предлагат решения, които не просто се вписват, а допълват уюта на дома. Работата с Кухни Диалог показва, че съвременната кухня не е просто място за готвене. Тя е сцена за ежедневието. А с подходящ партньор, като НЕФ, тази сцена може да бъде и красива, и умна. Ако и вие планирате своята кухня, не забравяйте. Всичко започва с въпроса как искам да живея. Останалото ще подскажат професионалистите.